Предложените варианти за закупуването на нов изтребител са F-18 и F-16 от САЩ. Третото предложение е от Швеция и е за нов самолет Грипен. Четвърто предложение е за употребявани изтребители Eurofighter и то е подадено от Италия. Това обяви командират на ВВС Цанко Стойков при официалното отваряне на поступилите оферти за предобиване на нов тип боен самолет. Заместник министрът на отбраната Атанас Запрянов припомни, че съгласно решението на Българ парламент е било изпратено искане за оферта за предоставяне на нов изтребител до 7 страни. САЩ, Франция, Италия, Германия, Португалия, Израел и Швеция. Документите ще бъдат отнесени в регистратурата за класифицирана информация от учни за Запрянов. Под ръководството на ведомствената група започва 14-дневна работа по оценка на предложенията. Срокът е до 19 октомври тази година, но той може да бъде удължен в случай, че се налага получаване на допълнителна информация от държавите, Подали оферти. След приключване на анализа, политико-военната направляваща група, назначена с заповед на министър-председателя, ще проведе разговори с държавите по направените от тях оферти с цел подобряване на предложенията. Работата на политико-военната направляваща група ще завърши с обобщено предложение към министъра на отбраната, което ще бъде внесено в Министерски съвет за вземане на политическо решение за реализация на проекта. Около 1 милиард и 800 милиона лева ще бъдат отделените за първите 8 изтребителя, както и за наземно обслужване, обучение на екипи и 3 годишна първоначална интегрирана логистична подкрепа. Според проекта самолетите трябва да бъдат получени в рамките на 3 години от подписването на договора. Те ще бъдат изплащани на вноски от 100 до 300 милиона лева в продължение на 10 години.